издръжка. Към назад и нагоре. Ама не, така е назад, но... А, така, малко напред, още малко напред, още. Така е нагоре. Така, към тебе. Към тебе. Към тебе, към крепите. Значи обратно. Леко, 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 леко. Ай, съм на цел възвътре. Леко напред. Това е високо. Това е ниско. Гледай се. Гледай да е на средата. Свали са малко напред. Леко. Иди малко. Леко. Абе да. Е, точно така. Помалко. Так. Абе, давай, давай. Тикни малко, тикни към себе малко. Лекичко към тебе. А така, давай. Чакай, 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 чакай. Сега не, трябва да го опяхам. Отлипи го малко. Опа, сега го назад, дай да го наклониш към тебе. Да, лица, мръдни на там, а надолу не го свали, да не се... Само... Леко, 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 леко. Леко, а сега завърти малко така. Обратно, обратно. Леко, бавно ги падна в кил. Леко. Ай, стига. Спри го. Ами, не се оттава, не се